Ако залитнете наляво и надясно, ако се помъчите да се подпрете на него, вижте в ляво и в дясно как въжето играе. Няма да ви помогне, ще паднете. Затова казахме, широко разтворени кръчетата, дръжете се за въжето и се спускате по този начин надолу. Разбрахте ли? Дърпай се, ползвай въжето да се изтегне. С ръчичка, ползвай да дърпай. Браво! Я този батко, там където е, седнал. Как се казва това момченце там? Ти, ела. Браво, по-бързо, браво! След Ивани! Ама! Последният хор от патрула. Претърпва възила и с другата ръчичка се набира Вики! Дърпай! Давай! Дърпай!